се мъничко техническо прекъсване. Залепих вече върху жълтия лист, който ще го използваме като учебно средство, централна предна част. Сега ще залепя странична предна част. Т.е. учебно средство, което ще визуализира една моделна разработка на класическо дамско сако с класическа яка с ревери. Станаха няколко пъти. Използвах думата класическа с класически презраменен шеф. Вече дойде време да залепя. Дойде време да залепя и яката. Този шум, който го чуваме в момента, е малко извън сценария на нашия филм. И хайде да видим какво правим с задна част. Оставим настрани предна част. Мога да преоформя задна част, да няма припокриване между централна и странична задна част, за да не се играе да лепя допълнително материал, и това директно ще го преоформя с ножицата. Но погледнете от върха на рамената свивка на задна част към контура на декоративно-конструктивния шеф, спускам перпендикуляр. Да не го оформя директно с ножицата, ще преоформя декоративно-конструктивния шеф с помощта на един перпендикуляр и закръгление, защото с ножицата го преоформим, ако сме напреднали, а ние все още се учим. За какво направих по контурите на декоративно-конструктивния шеф с по-голяма изпъкналост, за да може под контура на свивката от основна конструкция да продължат двата контура на декоративно-конструктивния шеф. В случая на задна част няма как да говорим за водещ и за воден контур в вертикално направление. И сега срязвам по двата контура на декоративно-конструктивния шеф, като в по-големия си участък контурите, виждате, че са слети. Единият контур. Имам почти готова централна задна част. Вторият контур. И си имаме директно готова странична задна част. Страничната задна част може да си я залепим върху жълтия лист, който, както казах, ще играе ролята на учебно пособие. От тук нататък ще го показвам на вашите колеги. Ако не му се случи случка, както други такива листи, които от студа лепилото се разруши, когато са стояли по време на зимната ваканция, и след това ги намирам буквално
разлепени и изгърчени от студ и влага. Но случват се и такива моменти. И сега остана само да трансформираме раменна свивка от централна задна част в контура на декоративно-конструктивния шеф. Тоест, момичета, сещате се, че след като затворим раменната свивка в рамото и тя се отвори в контура на декоративно-конструктивния шеф, раменната свивка няма да се изработи, а по подобие на миниатюрната свивка от предна част, при декоративно-конструктивния шеф на предна част, тази раменна свивка ще премине в надръжка. Много хубаво е, когато показваме с документ камера, но понякога и традиционните дидактически средства използвани в миналото вършат работа и в съвременето. Както в случая това, което правя в момент. И така, окончателен вид на централна задна част, окончателен вид на странична задна част. Само при срязването мога да дооформя мъничко с кривка в долния, в най-долния участък на декоративно-конструктивния шеф на задна част. Окончателен вид на странична предна част, окончателен вид на централна предна част. Яката, независимо, че в случая яката съм е поставила под наклон, яката ще се скрои, като основната нишка съвпадне с линия на нейната среда. И яката много рядко се крои изработва с шеф по нейната среда. Изработва се с шеф по нейната среда само в два случая. Ако нямаме достатъчно материал за нейното скрояване, което е много рядко срещана причина, а другия случай, ако върху самата яка има някакъв десен, раета, карета, определен десен, който искаме да бъде в определено направление. Също така може да бъде направена под този наклон, ако имаме каре или рае и искаме карето и раето от реверите да съвпадне с карето и раето от яката. Но пак повтарям, прословутото ъгълче около точка 4, което веднъж трябва да остане в яката, веднъж в предна част, за да се получи по-добро позициониране на яката спрямо изделието. Миниатюрните свивки при декоративно-конструктивния шеф на предна част и при декоративно-конструктивния шеф на задна част не се изработват, преминават в надръжка. Все пак допълнително ще подчертая ъгълчето пред точка 4. Ще подчертая
подчертая това, което отчетохме при декоративно-конструктивния шеф тип през раменен. 4 см от крайна раменна точка за предна част и 4 и 2, 4 и 3, хайде, ще в случай ще го напиша 4,25 от крайна раменна точка за задна част. Момичета, това е. Някакви въпроси преди да приключим срещата днес? Ако искате, може после да ми зададете въпроси. Благодаря за вниманието и този път май ще изпреварим техниката. Няма да ни изненада.